Да, хубаво съдръжтате. Айде сега едното кръче, после другото. Сядай. Айде сядай, тати. Сядай. Браво! Браво на Анди. Айде пак. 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 Айде пак. Тя си мисли, че е по-близо като мини от там. Айде, тати. Качвай. Айде, мама чака. Явно му ли малко? Георги Първанов и министърът на отбраната Николай Младенов не успяха да присъстват на погребалната церемония заради затварянето на въздушното пространство. Да, мами. Айде. Дръжте с двете ръчички за тръбите, тате. А така, браво. Браво. Сега едното кръче горе. Сега другото горе. Сядаш. В България днес е ден на националния Айде, радост. пускайте. Спуснати на половина териториална страна. Хайде, работите, а не работите. Браво на Мисиона! Ще проработи ли системата за новите паспорти от утре? 10 минути и още. Хайде, Миси! Уреди и технологии, които са използвани в космическите изследвания, могат да помогнат на българската медицина. Очаквайте тази вечер. Дръжта. Браво, Мишка. Какво правите да почистите в София вече към края си? С колко кубика отпадъци е по-чист града и колко хора се включиха в различни Браво! малко в новините? Айде, пускай. Браво! Инцидентът Браво, става Миша. докато